срещу първия съперник, който може да отговори на неговата класа. Всичко това броени дни след... И второто полувреме безспорно бе по-силното за смърфовете в дуела срещу Ботев Пловдив. Възможност за Левски. Фадига стреля 1-0. В 9-та минута вълшебно подаване на Джават Елджемили отключи отбраната на Локомотив Пловдив. А Сими Фадига бележи третия си гол от началото на сезона, разписвайки се във втора поредна среща. Шах и мат за Любослав Пенев и неговите футболисти. Един пас. Когато двамата отново в заключителните минути бяха заедно на терена, Сангаре се отчете с едно страхотно подаване към Александър Колев и изстрел с глава на футболистът с номер 9. Отново надбягване, което той печели спрямо Мартин Паскалев. Стреля! 2-0 за Левски. Точка на спора. Мустафа Сангаре 5 минути преди края слага печат върху третата поредна синя победа от началото на сезона. Левски ще завърши и третия. Тъй като конкретно днес, конкретно в този епизод, който се разви в течение на третия кръг в FBET Лига през сезон 2024.